Добър ден! Вие сте с предаването Знания БГ от студиото във Варна. Аз съм Нора Бочева. Как прекъсването на присъственото обучение се отрази на учителите и учебната програма в часовете по практика в професионалните гимназии и по какъв начин може да бъде компенсирано пропуснатото, ще разберем след минути от нашите гости в предаването. Преди това, нека видим какво предстои още в Знания БГ. Как се отрази обучението вкъщи на бъдещите фризьори, козметици и дизайнери от професионалната гимназия по текстил и моден дизайн във Варна? Какво пише в 10-я брой на вестник Находки на Общинския детски комплекс? Какво научи Пипи Дългото чорапче във Варненската детска градина Маргаритка? Днес в нашето студио сме поканили инженер Людмила Начева, директор на професионалната гимназия по текстил и моден дизайн, Албена Свещарова, заместник директор, и инженер Ганка Трендафилова, учител по практика в гимназията. Добре дошли, радвам се, че сте наши гости. Ние често гостуваме в професионалната гимназия по текстил и моден дизайн, но сега се радвам да ви приемем при нас в студиото. И да започнем с вас, госпожо Начева, как се отрази прекъсването на присъственото обучение, конкретно в практиката и практическите часове на учениците, и след това ще поговорим и за това как се отрази и върху самите учители. В професионална гимназия по текстил и моден дизайн се обучават ученици в направление фризьорство, грим, козметика, шевно производство, моден дизайн. За всяка една от професиите практиката се провеждаше по различен начин и програмата, по която се обучават учениците, предполагаше различни предизвикателства пред колегите. Моето лично убеждение е, че практическото обучение трябва да бъде присъствено, за да изпълни своите задачи и цели. На този етап бих казала, че практическото обучение в гимназията е покрило може би 75-80% от целите, които се поставят, защото има много голяма специфика за различните професии, по които обучаваме. Учениците от 8-ми клас имат повече практически задачи, които могат да се изпълнят и в домашна среда. Те не изискват някакво специфично оборудване, някаква апаратура, която има в нашите салони и в цехове. Докато учениците от 10-ти, 11-ти и 12-ти клас изискват да работят в среда, която е оборудвана с апаратура, с техника, да имат ментори, които да следят всяко това изпълнение, което те правят на практическите си задачи. А как може да бъде компенсирано това, тези пропуснати часове, които всъщност те в момента пак са в, да кажем, 8 и 12 клас, поне за момента, са в присъствена форма на обучение, но тази практика, която всъщност беше пропусната, как може да бъде компенсирана, госпожо Свещарова? Както каза госпожа Начева, нашите преподаватели, учители използваха много повече ресурси, за да стане максимално достъпен учебния материал. Бяха наложени някои промени в и преструктуриране на учебните задания и задаването на информация и учебни уроци. Във връзка с това, каква налична техника имат учениците ни в домашна среда. Разполагат ли с такава? Не, малцина са, които разполагат, и това налага да се съобразяват и условията на всички задачи да бъдат еднакви. Затова, когато се върнаха сега в училище, в гимназията, се опитват и учители, ученици максимално да наваксат и да придобият уменията, които са необходими в нивото на класа, в което са към момента. Госпожо Трендафилова, за вас въобще как започна тази година? То всъщност от 13 март миналата година сме в такава извънредна ситуация, извънредно положение. И въобще как провеждахте практическите си часове онлайн? Ами много трудно беше да се провеждат тези часове, тъй като няма как децата да се докоснат до уредите, с които работим.
Що се отнася до грим, там нали, може да им обясниш нещо, да им покажеш. По-лесно е, пък и почти всички деца имат вкъщи някакви пособия. Но по козметика няма никаква апаратура. Беше изключително трудно. Оттам се адаптирахме часовете с повече нагледен материал, нали? Повече да гледат филмчета, да опитват вкъщи да правят някакви терапии върху близки, нали? Смисъл върху майка, брат, сестра, нещо такова. И по този начин се опитвахме да компенсираме нещата. С доста теоретични обяснения, всъщност. Тоест, повече естествено сте наблягали на теорията, отколкото то на практика всъщност няма как. Те да няма знае. Как, то няма. Вкъщи няма как да направиш някоя процедура, тъй като няма туриди, нямат апаратура. Те са специфични машини. Добре, как успяхте да ги мотивирате? Защото знаем, че малко или много, като стоят един или два месеца учениците пред компютъра, губят мотивация. Може би тук трябва да благодаря на моите колеги, които наистина положиха страхотни усилия, за да запазят интереса на учениците към професиите, които са избрали. Някои от колегите мотивираха децата да си закупят учебни глави и да правят прически вкъщи пред екрана, за да могат да не губят умения в този период, в който се намират вкъщи. Но липсва ония мотиватор да се съревноваваш с съученика си, да видиш какво може той ти да докажеш, че и ти можеш да направиш същото. Друг така проблем, който виждам аз е това, че нашите ученици са свикнали да се изявяват на много места. Те ходят на изложби, ходят на ревюта, подготвят и гримират за различни участия. Цялото това стопиране някак си ги притесни и ни им даде възможност да се изявят творчески. Когато се работи в нашите професии, трябва да се намираш в една творческа среда, която да изисква допълнително от тебе да покажеш какво можеш. Така че тук мога наистина да кажа, че колегите направиха всичко възможно, за да не допуснат учениците да изгубят интерес. С поставяне на практически задачи, с постоянен контрол. В последно време тези присъствени часове, които забелязваме сега, има интерес учениците да идват на консултации, питат. Натрупаха се много въпроси. Аз никога не съм виждала толкова ентусиазирани и толкова желаещи да стоят в училище ученици, както сега, откакто се върнаха в присъствено обучение. Да, ние също сме свидетели, че 4 февруари се оказа като 15 септември, едва ли не, откриване на нова учебна година така за е, самите ученици. Учениците понякога трудно може да напуснат учебните салони. Все има нещо да питат, да изясняват, може ли още малко. Наистина е така. Липсвало ме. Предполагам, ще чуем и тяхното мнение малко по-късно, но за кои беше така по-труден този формат на обучение, да го наречем. За тези, които са в 8-ми клас и които тепърва започват да се учат на професия, или за 12-класниците, които пък всъщност им предстоят изпити, госпожо Свещарова? Ние отчитаме, че по-големи така трудности срещнаха учениците, които са във втори гимназиален етап. Това са 11-ти и 12-ти клас. Защото на тях им предстои, както казахте, изпити и всъщност тези две години, които остават за 11-ти клас или пък за 12-ти последна година, те трябва да придобият още повече знания, умения, рутина, за да се справят и да вземат професия. Добре, сега, както казах, прекъсваме за кратко нашия разговор, за да отидем именно в професионалната гимназия по текстил и моден дизайн и да се срещнем с бъдещите дизайнери и фризьори във Варна, които са ново вдъхновение, както казаха и техните учители, се върнаха в клас. Пред екипа ни те споделиха, че са щастливи да са отново заедно. И вкъщи не са спирали да творят и да развиват нови идеи, но занятията на живо определено са им липсвали. Нека да видим. Класна стая с много огледала и модерна техника. Гостуваме в час по козметика. След онлайн заниманията, 12-класниците отново се упражняват върху своите модели. Като в истински център и вие също можете да си запишете час при тях.
първо, учителите тук са просто толкова мили, обясняват всичко както трябва и ако имаме някакви въпроси, те веднага ни обясняват. И въобще, и учениците, нали, когато с учениците се учи с желание и затова се радваме, се надяваме да сме на училище, да ни спират пак. Вкъщи няма как да се учи това. Друго е, когато сме тук, правим си лицата, правим си кола маска и други процедури. Много по-добре е да се учи тук, в училище, отколкото онлайн. Практиката е особено важна за абитуриентите, но и моделиерите от 9-ти клас са бързали да се върнат в клас, защото имат нов проект – колекция на тема сезони. Те трябва да изпълнят 4 художествени скици, като могат да избират между мъжко и дамско облекло или официално, спортно и ежедневно. На мене не ми беше толкова трудно, понеже майка ми също се занимава с шиене и моден дизайн, но предпочитам да съм в училище и да съм с учениците и ако има нещо затруднение или госпожите са винаги на разположение, а мама като я няма. Когато има ученици, кои да ти помага или госпожа, е много по-лесно, а пък искам да съм с приятелите си. Възможно ли е този занаят да се научи онлайн? Ами е малко трудно, но все пак е възможно. Ти имаше ли вдъхновение, докато беше вкъщи? Рисуваше ли, работеше ли по различни проекти? Да, рисувах, вдъхновявах се, изпълнявах задачите на моята госпожа. Фризьорите от 12-ти клас вече работят по последните модни тенденции за предстоящите абитуриентски балове. Те също приемат външни модели, върху които да се упражняват, разбира се, под контрола на учителката си по практика. Децата, както и ние, загубихме много, но пък винаги съм научена да търся и хубавата страна. Използвах момента на онлайн обучението да подготвим повече теоретичните въпроси за държавния изпит. Така че не мисля, че времето беше изгубено. Напротив, използвахме го пълноценно. Децата бяха мотивирани, защото завършват и ми помагаха. Наистина, практическите задачи им е трудно да ги вършат сами от дома, колкото и да ги напътствам, колкото и да ги направлявам. Това изгубиха практиката, но пък наваксахме с теоретичните въпроси за държавния изпит. Не мисля, че има професия, която се работи с ръцете предимно, да се усвои онлайн. Има моменти, в които буквално трябва да им хващам ръцете. Те са големи, с тях е по-лесно, но при малките класове, 9-ти, 10-ти, почти невъзможно. По отношение на практика най-много ми липсваше това, че нямах реална физическа връзка с учителя, да мога веднага да питам това, което ме затруднява в практиката. Той да дойде да ми помогне, да ми хване ръката, да ми покаже как точно, правилно да го направя това нещо. През онлайн обучението беше доста по-трудно, доста по-малко мотивиращо. И малко практически съвети от младите професионалисти. Как да поддържаме кожата си свежа, докато сме вкъщи по цял ден? Ами често трябва да си почистваме лицето с най-лесните неща са туалетно мляко и тоник, да поддържаме кожата си хидратирана и просто да се почиства редовно и трябва постоянство. За предстоящите абитуриентски балове, кои ще бъдат модните тенденции? Модните тенденции, по-скоро това трябва да се съобрази формата на лицето, тена, кожата и също роклята, облеклото, какво ще е то. Тези фактори вече се съобразява каква ще бъде прическата, дали ще е вдигната, дали ще е пусната по прибрана. Иначе тенденциите са много земни тонове, цветове, кафеви, също перлено руси цветове. Според теб може ли маската да бъде моден аксесуар и как трябва да подходим, ако искаме да поставим акцент върху нея? Да, може. Тя в днешно време е много актуална и затова можем да украсяваме, да рисуваме върху нея. Който има идея, може да я използва върху маската си. Учениците от гимназията са готови и тази година да помогнат на абитуриенти в неравностойно положение да имат празнична визия за бала си, както и да се включат в различни проекти, които изискват творческо, модерно или дори ексцентрично мислене по отношение на модата.
Както видяхме, традиция е тази ваша благотворителна инициатива да помагате на деца в неравностойно положение. Как премина тя миналата година в условията на тази пандемия и казвате, че ще продължите, уверени сте в това, няма да спирате? В нашата гимназия благотворителността винаги е била на едно от първите места, защото тя прави и възпитава учениците в доброта. Миналата година, за съжаление, не успяхме да разгърнем толкова потенциала, който имаме в тази насока, защото знаете, че абитуриентските балове някъде се проведаха, някъде се отложиха. Да, динамична гостуваха, обстановката, всеки ден се променя. Две деца в училище, две абитуриентки, които успяха да получат празнична визия от нашите ученици и колеги. Тази година очакваме също да можем да помогнем на такива ученици. Имаме салони, в които достъпа е подсигурен с всички безопасни мерки. Когато има такива заявки, осигуряваме единично присъствие на абитуриентите, за да няма струпване на много хора. Така че сме готови да подготвиме и такива изненади за бъдещите абитуриенти. Да, казахте за тези модерни салони. Ние видяхме и някои от тях. Но в тези салони всъщност идват и външни клиенти. Идваха, когато обстановката, нали, не бяхме в извънредно положение. Сега как се провежда там въобще? Каква е програмата? Работят ли тези салони? Може ли да идват външни хора? Ясно е, че всички противоепидемични мерки, предполагам, се спазват, но какви са вашите наблюдения? Идват ли, записват ли се сега хора или са притеснени? Към момента са ограничени тези записвания. По-скоро нашите ученици водят за модели свои близки или роднини, върху които да се упражняват, като това отново е под спазване на всички мерки, контрол и не се допускат повече брой лица, като разполагаме с три фризьорски салона, ако говорим за фризьорския салон, като са осигурени до три работни места във всеки един от салоните, с които разполагаме. Госпожо Трендафилова, към вас видяхме децата как реагираха и как казаха, че всъщност толкова много им липсва тази практика. Вие като учител как реагирахте, когато ги видяхте на четвърти? То се е двупосочно. Те децата, ние се привързваме към тях. Ние сме заедно по цял ден. Толкова не съм с моето дете, колкото с тях. На мен ми стават също скъпи. И да, много е трудно така, когато от разстояние е по-неприятно, няма го контакта. Сега на четвърти, като тръгнаха на училище, те бяха в такава еуфория, толкова щастливи, че отново са заедно. Само като престъпиш прага на училище и започваш: госпожо, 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 то са. И някакви такива емоционални и доволни. Да, това е чудесно наистина. Ще бъде ли, ще има ли някаква промяна в практическия изпит, предвид, че е липсвала някаква практика в този период на обучение? За сега нямаме разпоредби, че ще има някаква промяна в изпита. Да се надяваме, че ще се справят децата. Те ще се справят. Да, какво всъщност показа статистиката миналата година? Как преминаха тези практически изпити за децата, които завършиха? Всъщност те от 13 март бяха в дистанционна форма на обучение. Така е. Справиха ли се? Справиха се определено. Всички зрелостници, които миналата година се явиха на изпити по теория и практика на професията, успяха да положат успешно изпитите си, но те не загубиха толкова много време в дистанционно обучение, ако може да се използва този глагол загубиха. Защото, пак казвам, колегите се постараха много да не се губят уменията и знанията, които са натрупани към момента. Сега отново влагат всички усилия да ги мотивират да работят повече, работят върху практически задачи, изпълняват този път повече от една, две, три повече задачи в рамките на учебната практика, която е присъствена, и мисля, че ще се справят също добре. Дано, наистина, надяваме се да бъде така. Нека да кажем само, една нова специалност има при вас. Да. Тя е театрален грим и прически.
И перуки, извинявам се. Имаше ли така известен интерес към тази нова паралелка, така да кажем? Миналата година решихме да експериментираме с такъв прием и за наша радост имаше огромен интерес към тази професия. Учениците, за съжаление обаче, бяха повече в електронна среда, не можаха да се включат наживо толкова много в творческите си изяви. Надявам се и в предстоящия прием да успеем да направим прием. Ние приемаме само 13 ученици, така че мотивацията на тези ученици е доста голяма. Дано, наистина пожелавам успех на вас и на учениците. Радвам се, че бяхте наши гости. А сега продължаваме с акцентите в 10-я брой на вестник Находки, който излезе преди дни. Младите вестникари от Общинския детски комплекс във Варна вече започнаха третата си година, а в този брой акцент, разбира се, е електронното обучение. В новия брой на Находки варненски гимназист разказва от първо лице какво е да се сблъскаш с коронавируса, представя новата книжка за деца със специални образователни потребности и преподавателите от комплекса, наградени за новаторските си методи. Предизвикателствата на електронната среда коментират ръководители на школи, които успешно се справиха с дистанционното обучение. Вестникът представя новото лице от поредицата вдъхновяващи срещи, предизвикателствата на приложните изкуства и новите планове на школа Европейски мост. И още в 10-я брой за филма «Прах и светлина», за младата певица Лара Атакан и за таз годишните балове. През последната година свързваме думите безопасност и сигурност с предпазването от коронавируса. В детските градини обаче не забравят и други теми, които са не по-малко важни за децата и за тяхното бъдеще. В Маргаритка, например, учителите използваха изолацията, за да превърнат мазето на градината в интерактивен коридор, където малчуганите се учат на безопасно поведение на пътя. Идеите за работа върху поведението на децата на пътя, идеята дошла след участието им в благотворителна акция за семейството на дете от градината, пострадало при тежка катастрофа. Още по темата разказват Светлана Ганчева и операторът Георги Христов. Започнахме благодарение на един прекрасен учител творец тук в детската градина Пенка Геннадиева, която е много дейна и много инициативна и също така изключително добър художник. Ние, педагозите, считаме, че крайна сметка всичко започва от детството и тук е мястото и времето децата да научат правилата за живота, правилата как да се пазят в ежедневието си и изобщо всичко, което ще им е нужно за живота. Началото е шумно и прашно, като учители и приятели работят в свободното си време. Постепенно 20-метровият коридор се превръща в интерактивна зала за обучение по безопасност на движението, а по стените са нарисувани най-известните места във Варна. Преминаването през коридора учи децата да се концентрират в събитията около себе си, да внимават и не на последно място да са съпричастни към проблемите на другите. Те научават и в реални създадени ситуации как да се справят, защото това са не едно и две кръстовища, имаме кръгово кръстовище. Преминавайки като пешеходци или като преки участници в движението, те трябва да съобразят своите действия така, че да предпазят всички околни участници в това движение. Педагозите и децата от групата Сладорани Барборани заснемат през месец май филм, в който Томи и Аника посрещат Пипи Дългото чорапче във Варна. Деца, кажете на Пипи къде се движат хората! По тротуара! По тротуара ли? Не по тротуара. Тротуара е студена, скупа. А тротуара е мястото, където се движат хората. А какви са тези линии, които приличат на спагети? Това Пипи се нарича маркировка на пътното платно, където се движат колите, за да не стане катастрофа. Пипи е малко изненадана в началото, но после всички заедно се учат как се пресича правилно и какво трябва да правят при катастрофа.
Те знаят, например, какво трябва да направят, когато се качат в колата и че първото нещо, което те трябва да направят, да сложат своя колан. Има и много деца, които са запознати какво да правят, когато са пешеходци или се возят в кола. Понякога се оказва, че те знаят много повече от включеното в програмата на детската градина. Имаме дете, което изключително с любопитство решава листовки. Имаме друго дете, което познава перфектно пътните знаци. Какво задължително трябва да знаят децата на 2-3 години преди да влязат в детската градина? Децата трябва да знаят, че задължително трябва да бъдат близо до своя родител, да са хванати за ръка с него. Родителите трябва да им обясняват основните правила и най-вече самите те да ги спазват. Тогава и заниманията в интерактивния коридор са не само забавни, но и полезни. Децата имат нужда да разнообразяват своето ежедневие и именно поради тази причина ние изключително много в различни моменти, по различни поводи, създаваме тази възможност на децата да сменят обстановката. Маргаритка има и още свободни пространства, така че интересните места като интерактивния коридор ще се увеличават. Така завършва предаването. Знание БГ днес от Варна. Разделяме се с пожелания за интересен и приятен ден.